Малко ги визе. Ги визане. Ги визанчо. Тока, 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 тока. Questa nave. Maimunke. Questa gritambe. Questa gritambe. Ей, дупля! Искаш телефона ли да вземеш? Не може, мама ни дава. Като пораснеш тогава. Я, да видим детето какво прави. То днеска било момиченце, мама го направила. О, ти телевизора ли гледаш вече? Ей, Белушко, я да видим какви големи крака има този Златин. Златине! Златине! Айде, скрий се да не те снимам. Ligla! Ligla! Ligla!